На някои хора им е есен. Виждаме как капят листата, виждаме всичките тикви, Хелоуин идва през октомври. Абе, въобще хората са поудели по есенна тема. Знаете какво? На мен ме е италианско и на мен ми се еде пица. Така че смятам днес с вас да отидем и да тестваме откъде може да намерим най-добрата пица. Поред мен трябва да тестваме абсолютно всички пици от сорта на било то цяла пица, било то малка пица, ефтини, скъпи. Така че да, добре дошли на коя е най-добрата пица. Пица, и вие сте завързани, не може да избягате. А вие гледате Детеци с Зарко. Се изпека тук, бе. Смисъл, какво това време? Как ще ви е есенно, бе, хора? Вънка пише, че е 24 градуса, смисъл. Предложенията за това къде отиваме са единствено и само от вас. В Инстаграм ви питах, ей, яде ми се пица, откъде си взема пица? И вие бяхте като... И в София имало някои локации, които били изключително легендарни. А една от легендарните локации е... Ей, там. Абсолютно никаква идея се нямам. Доколкото видях на Google Maps е някаква малка бутка за пици. Имаше доста ревюта като за просто магазинче на спирката. Намерих някакви стинки. Аз пари не нося. И ме е интересно сега да видим колко пари ще ми излезе една пица. И също така аз не ви обясних. Имам една страхотна логика. От това как да избираме пиците. Трябва да е една и съща пица навсякъде. 3.48. Майко мила, имам точно 3.50. Пицата, маля, тук е мега шумно. Да се абонира, ти каза човек. Пиците, които съм избрал, ще са... пеперони. Значи, това... мисля, че изглежда доста добре, като за... Абе, всъщност не знам дали е доста добре за 3.50. Уха е уникално. Обаче сега се сещам, като бях в училище едно време, далечната 2014 година. Буквално имаше пици, не знам дали се сеща, и ни кръгли такива, дето бяха някаква имитация на пеперони, очевидно. Обаче бяха много добри. То бяха някакви балкански пици, смисъл той дебелото тесто. Какво виждаме? Виждаме изключително много мазнина. От тая мазнина, дето те кара да ядеш още. Това е най-лошото нещо, което може да направите. Да ядете въглехидрат, защото тук протеина няма да е повече от 10-12 грама. Аз съм фаствал вече около 19 часа някъде. Единствено кафета съм пил и в момента идвам от тренировка. Най-лошото нещо, не го правете. Първо започвайте с протеина. Да, окей. Знам, че някои от вас не искат да водят здравословен начин на живот. Казва човека с пълна уста с пица. За тези от вас, които искат да водят здравословен начин на живот, влизате в сайта на Jim Beam, разглеждате здравословната секция с храни, взимате си протеин, азотен бустер или новото дамско или мъжко облекло. Всичко в сайта на Jim Beam може да го вземете с 5% отстъпка, когато използвате моя код RAYAF5. Ей, това е уникално! 8,2. Wow! Ей, аз къде ще оставам пиците? Хора, нямам къде да ги слагам, ще ги слагам в Silver Star. Shoutout на Mercedes Silver Star с доброто отношение винаги. Айде, на безопасно място. Мале. Вътре или вънка? Уф, това прозвуча много лошо. Аз буквално се водя сам на среща. Това е малко тъжно. Ма, ей, винаги съм искал да отида на ресторант там. Просто му е било срамно. Аз съм с вас. Та-та,
аз май не казах къде съм. Аз съм в Мистер Пица. Много от вас ми го писаха това, че трябва да дойде тук. Ама познайте какво, аз съм идвал много пъти тук вече. И най-интересното е, че аз не съм идвал тук заради пицата. Аз съм идвал тук заради супите. Както Мистер Пица дигнаха безумно много цените, не съм идвал. Някакси не мога да оправдая да дам... Колко лева беше? 12 лева за супа? Буквално идват в 200 мл супата, човек. Смисъл, си тия купости. А да, иначе пица мисля, че съм ял. Ама на мен любимите ми пици, ако сте гледали видеото с Доминус, между другото само да кажа, в бъдещата част от това видео няма да има Доминус. Това е защото не виждам логика да правим видео отново с Доминус, като аз буквално им купих цялото меню. Буквално мисля, че от Grab & Go едното парче беше колкото 3. Тестото е доста тънко. Бонджорно? Не, какво се казваш? Бон апети? Това е. И между другото, минаха мисля, че около 6 минути. Ей, 6 минути. И то люти доста. Всичко вървиш толкова добре. Защо трябваш да сложиш някакъв люти салам? Мисля, че целото мляко и майонезата наистина... Малик. Мисля, че с сос е много по-добре, но без сос е. О, боже мой. Човека ми е дал вилица и нож, защото си мисля, че ще ям пицата с вилица и нож. Аз ям сърце. Чувайте да ги използвам малко, да ми си помисля, че съм някакъв без обноски. Без обноски или не, няма абсолютно никакво значение, защото в крайна сметка, не знам дали чухте, но аудиото беше толкова силно, все едно съм в дискотека. Та-да, отиваме към... Дебелите пици. Името е яко. Локацията съм убеден, че ще бъде пократително, защото видях и на Google ми го дава, че е на 20 минути. И само да ви кажа, че е буквално е 4 часа. И всички хора от София знаят какво означава това. А именно трафик. Братле, евро приемаш? Евро. Благодаря. Чао, чао. Чао. Ах, пламе с къса сърцето всеки път. Това, да, това го записвам. Какво да ви кажа? По принцип не харесвам хората, които... нали... идват така на улицата и... искат някакви пари или трябва да ти чистят стъклата с някакви верота и така нататък, но някакъв път е хубаво да си припомняме, че всички сме хора. Къде момчето трепете ми дига ръка, ми благодари ми да. Чайте, че пак съм емоционален. Някакво детенци имаше на тая кутия и направо всичко хубаво да му се случва. Хора, снимам, защото се надявам тук да има някакво място. Вие сте моите късметли. О! Ей, няма тук място. Добре. А тук? Това място ли е? О, майко мила, това е място. Не е място. Не. Добре. Докато търся място, само да ви кажа, че би трябвало да е тук някъде. Ма те тук така го насраха. Кой беше гения да го направи? Оп, кола излиза, майко! Не сте го насрали! Yes! Намерихме място! Не мога да повярвам, това на центъра да намериш място е като падаща звезда. Хора, сега ще видим дали ще успея да видя номера. Точно никога. Мързел. Какво са? 13.02, добре. Ей, аз трябва да видя номера. Не се знам номера на колата още. Това дигам да ви казвам нещо и се сетих. Аме... аз нямам кеш, бе. Чайте видим дали се плаща с карта или с кеш. Карта може да се плаща? Това ще търсим банкомат. Предполагам, че това е дебелите пици. Ооо, ес. Ама.
Здрасти. Това ли са дебелите пици? Какво имате предвид? Ами в интернет как ги пише? Благодаря, лек ден! Не е пеперонин, защото нямаше. Ама, ей, пица е. Вижте, НДК! Не знам дали съм битвало. А, не. Добре, ето. НДК го държим в ръката си. Само искам да видите колко кашкавал има. В смисъл, това е буквално един санд. Буквално нямам кашкавал. Дори основа няма. Мисъл, вижте, дори няма доматен сок. Малко съм разочарован. 4 лея за хляб, по-хубаво отидете и скупете с 2 лея хляб. Най-лошото знаете ли кое е? Че буквално всички ми писахте за това място, че трябва да го ям. Тая пица. А това не е пица. Скилей. Първо човека не се знаеше заведението. Не вярвам, просто някой е така да му е направил в Google. Или това да не е собственик, не знам, наистина не знам. Второ, пицата е... Две. Хора, честно ви казвам, много съм разочарован. Но му е потиска. Буквално му видях, не знам дали във видеото ще се види. Отгоре на штанда над пицата имаше пост терминал. Следващата локация, на която отиваме, е всъщност моята нова любима пицария. Не, няма пеперони, има пиканте, което е уж и трябва да е сушото. Но, сега ще видам. Хайде, вижда добре. Тестото е хипер тънко. Сега, то на фона на тия дебелите пици, където ги ядахме до преди малко, смисъл, това е, нали, наистина е хипер тънко. Но вижте за какво става въпрос. Тук няма и 5 мм. Какво искаш? Това пица за мен. Добре, ай. Много интересно кашу. Това го изяде цялото. Това е по-голямо от него. Окей, не бе. Мисля, че ме атакуват на това топ. А колкото до пиперони, не знам защо аз винаги казвам пипирони, а това е пеперони. Това е 9,5. И последната локация е... Колкото виждам, може да ви се направиш пицата? За първ път. Да, благодаря. Но съм тук, за първ път ще се поръчвам тук за това. Обикновеното тесто. Да. Добре. Това е тежа най-добре от всичко. Не съм чакал, че от тук ще ям пица и ще изглежда толкова добре. Изглежда като от картинка. И е тънко тестото. Платихме 17,90. Мисля, че това е най-скъпата ни пица. Това е най-голямата ни пица. Имате опцията да добавите и още някакви неща, май. За една малко пръча. Yes, окей, добре. Самият факт, че кашкавала се точи така, това е допълнителна една точка. Стига. Разрева, връщам се от Америка, хора, буквално бях, не знам колко време бях там. Казвам ви, аз се върнах гладен. Те храна няма. Буквално там единственото, което ядах на Силана, беше Olive Garden. Гледайте влоговете и ще разберете какво сме правили последните 3 месеца. Но просто те здравословна храна нямат. Не, че това е здравословно. О, майко ми. И месото не е лютиво. Мале. Номер 1 визуално изглежда супер. Цената е по-висока, ама все пак взехме най-голямата.
Мисля, че имаше и по-ефтина от това. Според мен е 9,8. Малък апдейт. В момента съм в гората. И слушайте. Исках да поръчам пеперони. Обаче. Маргарита. Супер. Екстра маргарита. Супер. Обаче не мога да поръчам пеперони, защото е не пеперони. Добре, поръчах я, да тестаме и да го пишем по-бързо бората. Имаме отгоре босилек, мисля. И не мога да разбера, защото бората са надули музиката седа на дискотека. Малко съм разочарован. Не е лютива, което е много хубаво. Все едно е, ядеш пица без вкус, не знам. 5.